Как си пращаш покана за приятелство? Отъне пи, че те обичам. Да търсиш доказателство. Защо каменно е твоето сърце? Защо моето така подло ми го взе? Защо не спирам? За тебе аз да тичам. И с пълен глас да крещя, че те обичам. Защо трябва да се правя нещастлива, като не съм? Бих искала да живея своя сън. Бих искала да живея своя сън. Защо трябваше между нас така да се получи? Ей, трябваше или не? Просто така се случи. Така се случи. Защо обръщаш гръб и ме подминаваш? Просто спри и кажи, че съжаляваш. Защо по дяволите отново пиша песен за теб? Като така или иначе няма да я разбереш. Защо ми е толкова трудно да се откажа, че не те обичам? На кой се каже защо? Плачай тази болка чувствам, че никога няма да те имам и да се почувствам. Защо задавам си въпроса, дали си заслужава? Дали си заслужава? А какво всъщност любовта представлява? Болка, сълзи, много разбити мечти, пустиня от самота и рани кървави. Защо казваш, че всичко аз сама разбих? Всички спомени от миналото ги обиколих. Защо заминаваш без спомен, кажеш ти? Моля те, не си отивай от живота ми. Защо не разбираш, че много силно те искам? Ето че сълзите си отново ги притискам. Защо готова съм всичко за тебе да направя? Защо след като нарани ме, просто не зная. Защо не могат да те изтрия от сърцето, от душата и паметта? Защото Бога те обичам. Защото Бога те обил, че искам да разгара. Бога те обичам, искам да разгара. Защото Бога те обичам, искам да разгара. Искам да разгара. Бога те обичам.